Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, и събрали сме в името и достоинството, Отче святи и праведни на Твоя единороден и възлюблен Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос. Молиме Те, прости ни, каквото съгрешихме, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Молиме Те, благослови Това наше събрание. Молиме Те, Господи Исусе, дай ни Твоята благодат, Твоят мир, да царува в това събрание. Молиме Те, Души святи, да ръководиш това събрание и да благославяш тия, които ще прекрачат прага на Твоя молитвен дух, който има нужда от изцеление. Простри ръката си и царявай, който има нужда от утешение. Ти си наречен утешителят, Святия Дух, утешавай, който има от изобличение, изобличавай. Господи, действай чрез Твоята много различна благодат. Ние Те молиме сега за Емил и Борислава, за благословение и успех в училището. Благослови ги да бъдат добри, примерни ученици. Молиме Те също така за Снежана и Николай, за Божиите благословения и за изцеление на духа, душата и телата. Молиме Те за Йонка, която има нужда от изцеление. Мили се за нея, развържи я, освободи я. Молиме Те за съвършено изцеление на Норчето. Молиме Те, Господи, за сестра Розалия. Ти знаеш в техния дом, те са измъчено семейство. Смили се за Кристина, развържи от това, който я тероризира и измъчва. Молиме Те за Любомила и за всички уния страдащи души. Молиме Те, Господи, Мариола и Цирия, освободи я и Цирия съвършено. Молиме Те за дома на брат Иван и стра Мария, за Тервал и Данка, Данчито. Господи, развържи ги от това бяс на самоубийство, дух на самоубийство, да напуснеш духа на тая жена. В името на Исус, Господи, молиме Те, ето Ти си показал, Души святи, на сестра Мария, какъв е пътя към Тебе. Кръвта на Исус, молитва, Святия Дух действа. Господи, благослови всеки един от нас. Помилвай роднините ни, близките ни, привлечи ги към себе си. Благослови сестра Цветанка, молиме Те, Боже, благослови всеки един от нас. Моля Те за сестра Ваня. Господи, благослови нея и дъщеря, и благослови брат Дани, благослови Димчо и неговия дом. Молиме Те за Пламен и неговия дом. Господи, укрепи здравето и на Стайко, мир, мир и радост дай в душата му. Молиме Те за сестра Станка и Цирия, благослови я. Милост за сестра Цветанка и Цири, коляното и Господи, помилвай я. Сине Давидов, смени се за нас, пази ни, ръководи ни, бъди с нас, слава да бъде на името Ти. Господи, слава Тебе, молиме Те за нашите роднини по плът, за ония, които са далече в чужбина, за Красимир, за Румяна, за Райна, за Александра, за всички други, които са по чужбина, бъди с тях, помага им, Господи, защото са странници в чужди страни, там да намират благоволение между чужденците. Помагай им, Господи, и пази ги от всякакво зло, и най-вече ги пази от лукавия, да не се отклонат от вярата и да напогубят душите си заради материални блага. Пази ги от лоши учители, лоши съветници, лоши приятели, събирай ги с добри приятели, с Твои чада. Благослови, Господи, децата на България, които прекрачват праговете в днешния ден на училищата. Благослови учителите да бъдат внимателни, като към свои деца да се отнасят и да има мир по училищата. Благослови, Господи, и хората, които работят в Министерство на просветата, и измети оттам ония, които се противят на вярата, на вероучението, и изпрати там достойни синове и дъщери на България, които се грижат и за възпитанието на децата, не само за образованието, но и възпитанието, и най-вече духовното възпитание на дечицата на България. Господи, благослови ни, пази ни, помагай ни. Слава да бъде на името Ти.
Молиме Ти, Господи, всички планове на Сатана за всеки един от нас да бъдат сринати и унищожени, защото е писано за Теб, че Ти ще съсипеш и ще разрушиш плановете на лукавия. Господи, смири се за Симето, който е в банки получил инсулт за дома на Пития и за цели дом и род. Благослови ония, които са болни по болничните легла, по домашните легла. Помилвай ги, благослови ги, пази ги, пази дома на Панталей, Господи. Стори милост на този дом, пази го и Панчо, Господи, да не се отклонява нито наляво, нито надясно, но да се държи здраво за Тебе и за името Ти, благослови брат Христо, който го няма между нас, не знам защо ще идва ли. Молиме Те, Боже, за всички Твои люди, за брат Виктор, Господи, благослови домовете ни, благослови родовете ни, слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица. Амин, амин. Чаим. Значи да йонка, един въртолет лети, нали знаеш, че въртолетите да гасат пожари. Да. И те носят едни кофи от това. Виждам готова стът, ама не знам има ли вода вътре. Лети въртолет. Еми дай Боже пожара в нея, Господ да направи, че да. И затова за този дух на самоубийство, значи виждам едно такова малко човече, е с грозна физиономия, такава длан, сигурно е дух. Ами дух на самоубийство, да, на Дани, на тая. За сестра Иванка виждам едни рози, така, в кръг, жълто-червени рози. Така, съпна. Са още малко като пъпки, не са се различили. И като каза да изчисти министерството от противниците на вероучението, пръв е министъра. Той е категорично против вероучението. Ей, той е и затова е там. Но видях само главата, така отгоре, не знам. Абе, горко им, горко им. Исус казва, ако съблазните едно от малките, които верват в мене, по-добре е да си вържете воденични камъни на вратовете и да се пърлите морските дълбини. По-добре ще бъде за него, който докато аз съм министър, няма да има величество. Следващия, докато аз съм, няма. Сега, преди 2-3 вечери се събуждам, обаче пея на сън. И песента беше с Исуса искам да живея. И тя е 627. Събуждам се и си пея. И нощта с капак. Събуда се посред нощ, с Исуса искам да живея и си мисля, абе дали не е дошло време вече да си отива при Исус там да си живея? Ама Димчо вика, не, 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 това не означава. Не означава. С Исуса 627. Там е по-лесно с Исуса да живееш. А, тука да живееш, Исус. Тук е по-трудно. Искам да живея само с Него, искам да вървя цели път живота не намира. Само Той излъчва светлина. Цели път живота не намира. Само Той излъчва светлина. Планини гори по
Спасаваме, когато страда. И послом ми дава всеки ден. С любов ме вдига, като пада. Цяло съм освободен, защото имаме подобрение. Молиме се, подобрение. Молиме се, а всецяло какво трябва да направим? С благодарност всичко му предавам. И тогава получаваш цялото. А когато по-малко, по-малко се предаваме и казваме, ми сега тая билка може да ми помогне, тая вода, тая онова, може да помогне, но когато всецяло се предаде в неговите ръце. Така, кажете една песен. Четиринайсет, Боже, отвори вратата. Кой? Четиринайсет. Песен, четиринайсет. Боже, отвори вратата. Антуането, важда ли? Да. Важда. Добре ли? Да. Еми ето, всеко зло за добро.
Отче, викай ме се приближа, само Твоята воля може да владе за всегда. Хляб небесен ме храни, ме дрожи от Твои. Говорихме за това Самуил, когато Господ повика Самуиле, Самуиле, и на четвъртия, на третия път свещеник Илий му каза: ако чуеш отново, кажи, говори Господи, защото слугата ми слуша. И аз така го разбрах, че може това да кажем само когато ни извика Господ, но снощи се помолих и без да знам му се моля за това, онова, накрая си казах: Господи, пази ме от лъжовни сънища, внушения и такива неща, които може да му отклонят от истината, но ако ти искаш, говори Господи, защото слугата ти слуша. И сънувам тая нощ, че влизам в една църква. Има така доста, повечето сестри, едни сестри са с лице към амвона, а други там в средата некъде са седнали с гръб към амвона. А трети пък гледат на там, пък четвърти на там. И една от тия, които са с гръб към амвона, една симпатична жена, не ги познавам, си яде семки, слънчогет и пива на земята. И качи се на амвона една жена, но столовете са мънички, малки, ниски столчета. Това означава, че тая църква се проповядва да се смиряваме пред Бога, нали? Да не се величаем. И пастира казва: ама ти, вика, една дума употреби, тя не се, не си ли еди какъв си? Аз викам, тая дума не я разбирам. Ами католически, вика, монах. Ама не съм католически монах, аз съм християнин. Аз съм християнин. Когато ни питат, нали, редно той да кажем: аз съм християнин, защото ако кажеш евангелист, евангелистите са тия, деца са написали Евангелията. И обикновено, като кажеш на православна, аз съм: ау, ти си петия ли? Петия евангелист, нали са четирима евангелисти. И така, викам, не съм бе, аз съм дошъл тук да видя какво става в църквата. И тая жена казва: една сестра донесе масло за помазание. Обаче това масло, аз си спомням, тук някой ми даде една сестра, едно масло за помазание, и брат Жоро, това нашия Жоро от Малз, го взема и го прочете там на английски, пише нещо. Но това е парфюм, бе, не е за помазание. Внимайте какво носите тук. Парфюм. Парфюм ли се помазва? С миро се помазва. С масло, оливия или нещо друго, не с парфюм. И това са все неща, които Святия Дух ни изобличава. Защото някои сестри тялом са тука, а духом са някъде на друго место. А семките, така си го тълкувам аз, това са клюките. Нали, говори някой, дали съм аз или някой друг пастир, и си седат там сестрите отзад и коментират: а, това па брат Петър Пиги говори тия работа. Това е яденето на семките. Вместо да слушаме, се занимаваме с работа. А Исус го вижда всичко това. А един гледа на там, друг на там, но повечето си беха, гледаха напред, нали? Гледаха напред. И тогава пастира казва: брат Петър, седи на един стол. Обаче на всеки стол имаше дрехи. Нали, казвам ви, нали, бежави, други не знам какви, жилетки, наслагани. Викам, не мога да седна, не, тия дрехи са на сестрите, тук я седна и тя ще дойде, ще кажа, що ми седеш на стола. Това пък означава, че не може да ангажираме в църквата: този стол е мой. Нали си сложиш дрехата и този стол е мой.
Трябва да бъдем, като дойде нова душа, заповядай, ние да станем даже. Заповядай, братко, сестро, заповядай, седни тук до мен. Да бъдем, а не да заемаме столовете. И това стол е мой, а стол е твой. Та така че, ето тук, говори Господи, с нощ ти казах, говори Господи, и той ми дай това стол. Показва ми какво е по църква. Ама не е само тук, защото не ми се дае тая църква, но той тук сигурно е така. По църквите. Един е сенала, говори пастера, той си мисли, е там некъде. На друго место. Да не бъде така. Защото, внимавайте, казва, да не презрете това, който говори. Защото това, когато четеме Библията, това е Божие Слово. Кажете друга песен. Дай на него си желание. Коя? Дай на него си желание. Дай на него все желания. Ама кой номер е? Сестра Валяше на мен. Дай на... 611. Кой номер е? 611. Точно там отвори, отраз. Дай на него си желая. Призови Христа на помощ. Да.
изписано: Вашата сила е в мълчание и упование. Мълчиме и уповаваме. Тихо упование. Вашата сила. Но уповаваме на Бога. Може да дойдат изпитания, изкушения. Не, няма да стане. Не, не, ще стане. Господ ще ви спари. Господ ще ви цари. Господ ще ми помогне. Защото ни е обещал. Много обещания. 33 000. И онзи ден една сестра ме пита: кажи поне 5 обещания. И аз изброих 5. И стигнах до 5. А те са 33 000. 33 000 обещания, които Бог ни обещал да бъде с нас. До кога? До края на света. Докато не се свърши света, Господ ще бъде с нас. И сега чипове, слушам ги там, нали, министърката на МВР-то, некакъв Янко Янков, той пък, той е антихрист явно. Защо лишавате българските граждани от чиповете, да могат да се ползват с чиповете? Нали, има някакво допитване до министърката и тя казва: готови са, спокойно. Чиповете са готови, но ще се поставят само на граждани, които желаят да им се поставят чип. Които желаят. Но ще дойде време, когато желаят, не желаят, дявола ще каже, духа на антихриста, ще дойде самия антихрист, ще каже: желаеш ли да ти поставим чип? Не, не желая. Тогава ми се поклони. Не искам да ти се поклони. Нема да продаваш, нема да купуваш. Сега Данчо говорихме, той каза: и оня добър човек, който се е поклонил и отиде да ти купи хляб и ти донесе, той ще го ликвидираш. Ще каже: що му даваш на той? Що му даваш? Ама ние не се страхуваме, защото знаем, че Господ храни Израел колко? 40 години в пустинята, където нема ни дърво, ни жито, ни месо, ни крава, ни добитък. Храни ги, ще ни храни и нас. Как? Не знам. Той има начини да ни нахрани. Кажете още една песен. 286. 286. 286. Думи добри. Колко е важно за тия думи добри. Речника ни е пълен с зли думи, а трябва да напълним речника с добри думи. Ама от друга страна, нали, миналия път ви казах, Димчо ги е намерил в Йов. Ако полаская някого, Господ ще ме отхвърли. Значи трябва да внимаваме да не ласкаеме хората, да говориме добрите думи, но не да ласкаеме и да га: ау, ти си най-добрата, най-духовната си сестро, това да го немаме при нас. Нали? Как си, какво правиш, добре, вярвай, уповавай на Бога, давай да се молиме, молиме един за друг, но без да се ласкаеме. Кой ще запее? Пак. Попейте ми думите, думите на живот, да ги разбера по-добре, думите на живот, жива вяра да. Спасет да
Слушайте, уморенці, думайте на живо, тях намірайте мирливі, думайте на живо. Боже, то прощення, радості і хвали. Да изобличаваме, да поправяме, но като отидеме при болни хора, е добре да им кажеме по 2-3 добри думи, че Исус ги обича. Сега, макар че Йонка ме пита вече, може би 10-ти път, ама сигурен ли си, че Исус ме обича? Сигурен съм, бе! Сигурен съм! Той е дал живота си за теб, колкото и грешна да си, какъвто и ще да си, който и ще да си. Исус те обича, защото Бог е любов. И да кажем на един човек отчаян, отруден, обременен, вързан от бесове, от демони, Исус го обича. Затворни. Ами добре, ще продължиме, както караме наред. Второто послание на апостол Йоан Богослов. Аз старецът до избраната госпожа и нейните чеда, които истински обичам, и не само аз, но и всички, които са познали истината. Заради истината, която пребъдва в нас и ще бъде в нас вовеки. Да бъде с вас благодат, милост, мир от Бога Отца и от Господа Исуса Христа, Сина на Отца, в истина и любов. Много се зарадвах, че намерих повече да ходят в истината, според както получихме заповед от Отца. И сега те моля, Госпожо, не като че ти пиша нова заповед, но оная, която имаме от начало, да любим един други го. А любовта се състои в това, да постъпваме по Неговите заповеди. Тази е заповедта, която сте чули от начало, за да постъпвате по нея. Защото в света излязоха мнозина прелъстници, които не изповядват, че Исус Христос е дошъл в плът. Такъв човек е прелъстник и антихрист. Пазете се да не би да изгубите онова, за което сте се трудили, но да получите пълна награда. Всякой, който престъпва Христовото учение и не пребъдва в него, няма Бога. Който пребъдва в Христовото учение, той има и Отца и Сина. Който дохожда при вас и не донася това учение, него не приемайте у дома си и не го поздравявайте, защото който го поздравява, участва в неговите лоши дела. Ако и да имах много да ви пиша, ала не искам на книга и смастило, а се надявам да дойда при вас и да говоря уста с уста, та радостта ми да бъде пълна. Поздравявате чедата на избраната твоя сестра. Амин. Така, може да седнете. Апостол Павел, апостол Йоан се представя като старец. Явно означава, че аз старецът е написал това послание в дълбока старост, когато той е живял в град Ефес. Той там
е живял и ние знаем, че оттам той беше заточен остров Патмос и там му се даде книгата Откровение. В други преводи е писано аз презвитерът и това означава, презвитер означава старейшина, което пак означава старейшина, който е на възраст. Това древната църква е приемала за старейшини, за презвитери, хора, които са над 50 години. Католическата църква продължава да спазва това правило. Преди няколко години бяха избрани 300 презвитери на католическата църква, като единия беше точно на 50 години, а един пък беше на 99, там некъде беше. За съжаление, по евангелските църкви се ръкополагат презвитери вече и на 18 години. И на 20, 18 години, а презвитер означава старей, старейшина. Старейшина на църква. И това е отклонение. Защото какъв старейшина ще бъде на 18 години? Какво е научил е там библейското училище, изкарал един курс, айде готово. Защото старецът, старейшината има опит. И апостол Павел казва, от опит знаеме вече каква е Божията воля. Има спорове, коя е тая госпожа. Защото думата госпожа има и друго значение и може би това е и некоя църква. Защото пък накрая казва, от твоята сестра и нейните чада, т.е. от друга църква, сестринска църква, която нейните чеда я поздравяват. Но други пък казват, че това е мнение към някоя жена, която има много деца и някои тия деца са ходили в истината. И по-надолу апостол Йоан обяснява каква е тая истина. Да пребъдваме в истината всеки, който вярва, че Исус Христос е дошъл в плът и пребъдва в това учение, той е от Бога. Защото по онова време са се появили много прелъстници, както и сега са се появили много прелъстници. Имало е такива учители, които са обикаляли църквите по онова време, нали, и другите апостоли предупреждават да бъдем гостоприемни, защото понякога, без да знаеме, когато сме гостоприемни, някои са приели и са нахранили и са изпратили ангели. И много местните църкви са посрещали различни мисионери, различни евангелизатори, които са обикаляли от село на село да проповядват Евангелието. Но пък са се явили и такива хитреци, прелъстници, които се правят на такива, за да могат да ги нахранат, да ги обслужват, да преспиват там и така от къща на къща, така се живее. Други пък са проповядвали, че Исус Христос не е дошъл в плът, а той е един обикновен учител, както материалистите, които днес казват, приемаме Исус Христос, но за един обикновен учител, духовен учител. Но когато стане дума дали той е помазаникът, не е помазаникът, дали той е възкръснал, не е възкръснал. Такива хора са прелъстници и такива, казва апостола, да не ги поздравяваме. Дали, аз съм ви казал този пример на пазара в Младост. Там едни младежи бяха поставили един статив, иконата на Исус Христос. И аз ги питам, вие християни ли сте? Да, ние сме християните от последния ден. Такива мормони. Да, мормони. Вие защо сте изопачили писанията там, казвам, прибавили сте в Откровение 19 стиха, махнали са еди кои... Ама ние си имаме наша Библия, те си имат техна Библия. Техна Библия, която е нагласена по техното учение. Както и да е, ами всеки да вярва кой както си иска, това му беха думите. И аз си тръгнах, викам, с теб няма да се разбереме, но да знаеш, викам, че
Ако не повярваш, че Исус е дошъл в плът и че Исус е Син Божий, ще гориш в ада. Той се изсмя, викам, айде, довиждане, всичко хубаво. И като ме стегна главата, заболя ме главата. И се моля по пътя, отивам си към Господи, за кого ме заболя главата? Ми защо го поздравяваш? Такива не ги поздравяйте. Еховисти, дановисти, какви беха там, мормони. Не го поздравявай и не го пускай в къща. Сега ние не можем, може да дойдат такива хора, без да знаем, че са такива. Те ни идват на гости или ние отиваме на гости и се събираме с такива хора. И сядаме да говориме, Господ няма да ни държи сметка, но когато кажат, че са еховисти или даровисти или някакви други, не признават, че Исус е дошъл, че не е Той помазаник. А има и такива учители, които казват, нали, такава ереса е имало на времето, че Исус Христос, Святия Дух е бил върху Него. Е дошъл, когато се е кръстил във водата. И аз съм срещал такива. Когато, докато Исус Христос не е бил кръстен в реката Йордан, Святия Дух не е бил с Него. А какво му каза Йоан Кръстител? Аз имам нужда да се кръста от теб. Не съм достоен да развържа ремъка на обувката. Но Исус му отговори. Остави, нам подобава да изпълним всяка правда. Трябва да се направи това кръщение. И хората се направи сега учение, че след болното кръщение, тогава идва Святия Дух. Нали? И след това, в Гециманската градина, Святия Дух бил го напуснал и той си е само човек и си умрял като човек и толкова. Това е лъжливо учение. Също е лъжливо. Святия Дух беше с него, в него. Не може, той е роден от Святия Дух. В утробата на майка си беше Святия Дух с него. Защо? Когато Елисавета чу поздрава на майка му, какво каза? Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Майка ли е на Господ? Не, ами тя е една жена. Не е една жена, тя е майка на твоя Господ. Защото като чу поздрава, заигра радостно младенеца в утробата ми. Значи Йоан Кръстител е чул поздрава. Още Йоан Кръстител е бил изпълнен със Святия Дух в утробата на майка си. И така, че тия неща не можем и да от тука до тука и това тогава е бил Исус, а тогава е бил Христос от Йорданов ден до Гециманя и след това не е Христос. Нема такова нещо. Това са фалшиви учители и такива учители не трябва да ги поздравяваме. И като срещаме такива учители, не се разправите с него, заминаваш си, няма нужда дори да му казваш чао, защото чао значи да си жив и здрав и го поздравяваш. А ние ги поздравяваме и правиме грешни. А тук заповедта не го пускай вкъщи. До една много симпатична, красива жена, звъни ми на вратата, с едно момиченце, на вратата, кажете, заповядайте. Може ли да поговорим за вярата? Вика, вие, направо ми дойде такава, вярвам, че от Святия Дух. Вие да не сте еховисти? Да, ние сме еховисти. Не може ли? Съжалявам. Съжалявам. Ама защо? Не може. Писано е там, ни пише апостол Йоан. Не ги пускайте в къща. Един ден слушах едно предаване за някакъв писател, много известен писател, не си спомням кой беше. Дошъл един такъв някакъв професор по литература да си говори с писателя и му прави някакви забележки за вярата и той казва, пита го, нали, пита професора, ама ти не вярваш ли, че Исус е Син Божий? А как че вярвам, бе? Ти как, какви ми говориш? Днеска е 21 век. Отишъл, отворил вратата и казал, вън! Вън от къщата ми, антихрист! И коментаторката поради, как може толкова възпитан писател да постъпи по този начин? И аз си мисля, слушам и към, браво на този писател. Вън, професор, от къщата ми! Защото този професор ти носи проклятие. Професор, академик, какъв ще да е? Ние знаем, там един професор го рекламира по телевизии, по радио, че говори с извънземните. Къв е този професор? Ако ти дойде в къщата, не го пускай. Вън, вън. Сега, Пламене,
за теб си от нас. Аз знам, че той е послал да ни е ховистил и той ли е ходил. Ама брат Петре, ама те може да повярват истината, но и трябва да им кажем. Друг дух е в тех, разберете го. Нема да стане. Те са се поклонили вече на духа на Антихрист. Те са приели една лъжа, че Исус Христос не е Син Божий. Може да повярва, ако Господ подейства, ако Господ подейства и дойде и иска да говори, сега ми се обади един брат Дълштад, той казвал съм ви за едно момиче, което той отишъл да занесе дрехата и той вика, ужас, ужас, ужас. Обаче Димчо го е питал сега и той вика, не имам спомен. Забрави ли това, може ли това да се забрави? Сега ми се обади по телефона. Абе, тук един иранец иска да дойде да поговориме за вярата. Иранец мюсулманин, като мене, аз бех мюсулманин и повярвам. Съгласен съм да дойде иранец да говориме за вярата, да говориме за Исус, да говориме за Библията. Ще говорим. Обаче иранец, ако се напъне утре или други ден, какво му казах аз в четвъртък да дойде вечерта, ще му кажа, съжалявам, е там е вратата. Дойде Цветан Гайдарски, ние се бехме събрали, събирахме се у нас в понеделник. Ти нямаш право да проповядваш, кой ти е дал право, ти не си завършил да проповедник. Цветан Гайдарски проповядва тракийска църква с тракийски лъжи, че едва ли не преди Исус Орфей е бил тук в Родопите и траките, които сме ние българите, ама ние не сме траки, бе, траките са измрели и изтребени, са Господ ги изтребал, защото са се кланяли на идоли. Защо ги изтребал? Защото са принасени в жертва деца, принасени в жертва жените си, умира цара и трябва да погребат жена му до него. И това какво е? Коя е тази религия? И оттам дори пък по-късно, нали, първо Орфей е бил Божия син, па после дошъл Исус Христос, ама не бил Божия син, не знам какво си. И аз попитах, брати и сестри, искате ли Цветан да ви говори? Да ви, до един. Не! Викам, е, там е вратата, Цеч. Айде, Цеч. И той из вратата вън. Отиди си. И вие знаете, тук една Дани идва, дето с брат Христо нещо почнаха да... Ами тя е била в техния време объркани. Всички тия хора, които са ходи, са объркани. Това са духове, това не е играчка. Да приемеш едно такова фалшиво учение и ще падне някакъв дух и не може да се откачеш. Не може да се отървеш. И затова казва апостол Иоанн, не ги приемайте в домовете си. И не ги поздравявай. Пазете се да не би да изгубите онова, за което сте се трудили, за да получите пълна награда. В другите преводи, пазете се да не загубите това, което сте изработили. Не може да си изработи спасение. Ние се трудиме, обаче спасението не е по милост. Другия превод, протестантската Библия на Ян Оса, казва това, което сте си изработили. Как си изработиме спасението? Може ли да го изработим? Не може. По милост, но сме се трудили да се пазим от греха, да ходим на църква, да четем Словото. Но ако в това, тоя труд, ние не чувстваме една сладост от Божието присъствие, а се мъчиме, мъчиме на сила да четем Библията, по-добре да не я четем. Ако идваме на църква, ама трябва да отидем на църква, не ми се ходи, ама трябва да отида, по-добре е да не ходим. Защото Господ иска да отиваме при Него от сърце, с радостно сърце, да пееме тия песни с радостни сърца. Когато четеме, нали, чували сте тая дума? Абе, чета Евангелието, чета псалмите и ми се ослажда и още чета, още ми се ослажда. Ослажда ти се, това е хляб небесен, който Бог ни праща, за да
ни се ослажда и това, тоя труд трябва да бъде с радост. И редно то е, дори всеки труд да го правим с радост. И всеки да работи работата, която я работи с удоволствие и с радост. И това е най-големата грешка в България. Чували сте го, че в България всеки работи това, що не му е работа. И всички сме специалисти, всички сме музикални, всички знаеме всичко, всички сме политици, знаеме кой да управлява България, кой да не я управлява и няма ни един, който до сега да е угодил на българите. И на Димчо баща му, като идвахме сега, казва, да, има някакъв вид, брат Петър, че в ада, там където е бил български ад, няма дяволи. Там няма дяволи да пазят и да мъчат хората. Ами един българин, като речи да се надигне от Маказана, он е оп, дърпна го вътре и го потопат. Нема. А при така, нали, вица е такъв, че и при германците не имало дяволи, защото те пък били много дисциплинирани. Като им каже там, че вришка дана и той дисциплинира, не мърда от там. Много дисциплиниран. А е редно, като некой тръгне да излиза, а ние да му помогнат, оп да изкочи от казана. Да се избави, да спаси. Но некой писател, Пенчо Славейко или Петко Славейко, беше казал, че най-големия недостатък на българина е зависта. Най-големия порок. Много сме завистливи. О, то защо да има това, па аз да нема. Он е защо да има това, нали, казвам ви го така, не е за да ги осъждам. Но един ден, като бех в Египет, жената на военното аташе си ушила жената червен панталон. И там вечерта се появи червен панталон. И той е техник, който беше от... И не може, така е. Трябва да го чуем и Теодор. Добре, Теодоре. По-кротко. На другия ден вика се види, че всички жени тук в търговското и посолството ще бъдат червени панталони. Глупости. И той имаше някакво състезание, баскетбол ли беше, не знам какво, българи играят. Отиваме всички българи там да и като почнаха да идват на игрището, всички жени червени панталони. Не може тя да има червен панталон, аз да няма. Но това е света, това е суетата. Християнката не трябва да подържава на тия неща. Добре, Теодоре, добре, добре, ще се молим за тебе. Не бой се. То го боли нещо, детето, сигурно. Боли ли го? Не знаеш. Още малко е сега и ще се молим. Ние си мислим, че да се изопачи малко тук, малко там, Христовото Евангелие или Божието Слово, това е древна работа. Обаче вижте какво пише тук. Всякой, който престъпва Христовото учение и не пребъдва в него, няма Бога. Който пребъдва в Христовото учение, той има и Отца и Сина. А който изопачава писанията и каза, абе и така може, и абе и иначе може, бе, това не е толкова важно и онова не е важно. Нали? Не е важно, нали? Примерно, срещаме хора, които от дамбона говорят, казват, Господната трапеза се отслужва с обикновен хляб, купуваш там от, нали, хлебарницата един хляб, нарезват го и от гроздов сок. Обаче истината е, че по това време не е имало гроздов сок. Имало е шера за известно време и след това този сок става или на оцет, или на вино. Не може да се пази като сега гроздов сок. Там му слагат нещо в виното, за да не ферментира. Не знам какво слагаха. И аз съм слагал, нали, като съм си правил някаква от грозде или от шипки или нещо, за да не ферментира, остава така, ама тогава не е имало такава химия. Тогава не е имало ни оцет или вино. И не, той е с грозда. Това е остъпление. Защото е писано как да бъде. Как да бъде.
безквасен хляб. Казвам като пример, не че това е, ама брат Петър, това не е важно, ама всичко е важно. Всичко е важно. И затова ония, които престъпват Христовото учение и казват, бе, това не е толкова важно, абе, онова не е важно, нямат Бога. Те нямат страх от Бога. Те нямат страх от Бога, за да дръзнат, да изобачават, да прибавят, както в събота говорихме, махнали се един стих, седмия стих, а осмия се го раздели на две, за да замаскират работа. Трима са, които свидетелстват на небето, Отец, Слово и Святия Дух. И по-надолу казва, Отец свидетелства за Сина си. Как че свидетелства? Как свидетелства Отец, като сте махнали този стих? Отец не свидетелства с водата. Отец свидетелства чрез Словото. Как свидетелства? Той е моя възлюблен син, в когото е моето благоволение. Той свидетелства. Има го три пъти, на три места. В четирите евангелия са записани тия свидетелства, че Бог говори от небето. Бог говори и Святия Дух за Исус, че Той е роденият Месия ни помазани. Как свидетелства Святия Дух? Чрез делата, които Исус върши, а Той казва, ако чрез Божия Дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното Царство. И бесовете биват изгонвани, вързвани от Святия Дух. И Святия Дух действа, че Той е помазан. Ако да имах много да ви пиша, ала не исках на книга и смастило, а се надявам да дойда при вас и да говоря уста с уста, да радостта ми да бъде пълна. Ние четеме Божието Слово и това е написано с мастило. Нали? Тук тая книга е написана с мастило. Хартия и мастило. И четеме думите на Исус. Но какво ще бъде нашето състояние и нашата радост, ако тия думи, които ги четеме в Евангелията, ги четеме, ги чуваме направо директно уста в уста от Исус. Исус ни казва това, Петър, това, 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 това. И го чуваме направо от устата на Исус. Каква радостта ни ще бъде. И ето наистина, така би следвало и между християните. Нали, по един начин, нали, е, пишеме си чрез интернет, пишеме си писма, получавам от някои хора, но съвсем друго е, когато говорим уста в уста, защото самия дух комуникира между мен и теб, когато ние говорим. И той ни подсеща и ние може да си говориме за много неща, но вярваме, че когато сме двама и трима събрани в Исус Христовото име и си говориме, Божия дух е между нас. И нали, аз съм свидетел, по цели нощи сме седели и си говориме, докато се развидели. Говориме си, пееме, молиме се и тук, оп, развидели се пред нощта. А, ама то се съмнава, еми съмнав. Защо? Защото не искаме да се разделим. Държи ни Божия дух. И затова Иоанн предпочита да дойде при тая госпожа и да си говорят уста в уста. Дали тя е госпожа или е църква, не знаеме, защото различни богослови казват, това е църква, защото думата госпожа на гръцки означава невеста, освен госпожа, значи и невеста. А тук е преведено госпожа, но ако пише до невестата, примерно Христовата невеста или нейната сестра, това е сестринска църква. Остава поста. Както завършва посланието, поздравяват те чедата на избраната твоя сестра. На избраната твоя сестра. Амин. Това е второто послание, много кратичко, но да забележим и да помним тия думи на Святия Дух,
който носи друго учение, не го поздравявай. Не се занимавайте с него. Не се опитвайте да го промените. Няма да го промените. Е, той ще ви каже, Адриан, цяла нощ, говорихме и накрая той капитулира. Е, вие вашето учение е по-право. Ама променили са, Адриан? Не се промени. Не се промени. Той си вярва в Дънов, вярва си в тоя, там, къв беше, Висарион. Некъв Висарион, полковник от КГБ, ги лъжи тук българите, продават си апартаментите, съберат парите, му ги занесат там и той ги праща в Сибир. Висарион. И дойде тук в София, едно момче го питало, бе, ти ли беше там на кръста, бе, теплите за коваха, ти ли умрен? Не, не съм аз. И тогава какъв Христос, Христос си? Какъв Христос си? Прави се на Христос. Но между другото и това ми се каза в този сън, който ви разказах, че този пастир ми каза, престанете да говорите за еретици. Престанете да ги споменавате. Дъно, мормони, тия, спрете. Говорете за Исус. Говорете за Евангелие. Защото се отклоняваме, мислите ни се отклоняват там. Да се занимаваме с тия, нали, еретици и така нататък. Емилия и сестра ми, ги сънувам, че са на, за тебе става дума, са на Орлов мост и там има едно дърво, но аз знам, че това дърво е отсечено. И им казвам, не се хващайте за клоните на това дърво, защото ще паднете. Но те не ме послушат. Абе, не пипайте това дърво, те си панали така за дървото и изведнъж дървото се понесе, събори са дървото и те паднаха и бе. Седнаха така. Това дърво може да е някой човек, който е отхвърлен, защото е извършил престъпление. А вие разчитате на човек. Не се хващайте за човека, хванете се за Исус. Дръжте се за Исус, няма да сгрешите. Няма да сгрешите. Колко и ще да е велик човека. Пастир, владика, патриарх, цар, не знам какъв. Не се дръжте за човеци, защото може да са отвърлени. Ние ги мислиме, че нали, те са много святи, ги величаваме до небесата, ама пред Бога как са, не знам. Знаете за Самуил, пророк Самуил плаче, моли се за Саул. И Бог му говори и казва, не ме занимавай с него. Отхвърлял съм го. Край. Не се занимавайте с такива. Добре, ние сега ще се молим. Ти, Елия, каза, че някакъв списък, някакви хора. За Деси и Наско от Германия, които са. На кой? Деси и Наско. Деси и Наско, там, да, Германия. Да, Деси има здравословни проблеми, да се Деси помолиме. Няколко неща така, които Бог да я изцели и Наско да му удължат договора, да не остане без работа. Без работа. Да. Добре. За момиченце, което е на 12 години, София Бругарика, тя е в Америка, майката е българка, за голямото обещах, че ще се молим, защото не е така добре. Тук идваха и тя не знае, майката завела е на някакъв масажист с рейки и то се глуши детето. А са вярващи хора, но не е разбрала, че е такъв окултист и стана по-зле голямото. И така, говорихме да се покаят за това. Добре. И за Теодор, да, се моли. За стомаха ме. И за мен. И за тебе защитуедното. Други, казвайте, проблеми. Ако има некои да прослави Бога, или плава. За мен, че работата му нещо се разпада и има надежда сега на едно друго место да започне работа. За работа. За работа. И за Тони за работа. Четре, и за мен за работа. Защо? Работата не върви ли там при Кост? Ами добре, ще се молим за работа. Виж, ние се молим на Димчо за брат му, за работа най-подходящата, работа най-подходящата. И замина за Германия, сега Белгия ли? Да. Белгия. Сега па майка му не годува, защо е в Белгия.
Ами, ние се молиме за най-подходящата. И най-подходящата за Краси е Белгия. Ама майката иска да е до нея, до нея, да се го вижда тук в България. Не знаеме, така ще се молиме. Господи, за брат Антонио най-подходящата работа. За него, която да не бъде в тежест, да не бъде преумора, защото искам да ви кажа и това, че нали, аз се панах с това обещание да се претраси параклица в Долу Камарци, това е 200 квадратни метра. Обадих се на 2-3 фирми има, които предлагат, и това е Гошо, който работи, и той сега преди малко говорихме, вика, това е, тарифът е такъв, такъв. Отгоре то е 200 квадратни метра, за да се претрасат керамидите, ми искат 2000 и няколко лева. Ми викам, нямам 2000 и толкова лева, няма да ги претрасим. Викам, аз ще ги претрасим. И вчера оня ден се панах там и с един помощник ми помага и половината, почти половината е готова. Представете ли си? 2000 лева за 4 дена. 500 лева на ден. И тия хора не знаят какво искат. И може и да се намерят хората, които не знаят, погледнат отгоре и дай 5000 лева, ще ти оправим покрив. А един квадрат е 10 керамиди, да ги обърнеш. Да ги чистиш нали, от буклите и да ги наредиш. И не можем да даваме толкова пари. Ако имаше църквата или общината там, да им дадат. Нямам нищо против, нека ги преледат. Но за тия два дена отслабнах 2 кила, 2 килограма. Значи не за всеки е всека работа, макар че не се оплаквам. Тежка работа е пред цялото време се поте, пред цялото време. Ама е полезно е малко да свалиме килограмите, даже моята лична лекарка, като се върнах от Кипър, бех 95 кг. О, трябва да свалиш най-малко 10 кила. А викам, какво говориш, бе, как се свалят 10 кила, бе? Еми, лека по лека и тето, сега почнах да ги свалям, вече съм свалил 3-6, значи още 4 трябва да свалим. Може да се свалят. Като свалиш, века 10 кила, ни кръвно, ни това, ни онова, ни захари, ни не знам какво. И проблема на българите, че и ние гониме американците. Те са, защото се хранат с тия ГМО-та, пилета да ги помпат там, за да растат за бързо време, бройлерите да се надуват и ние ядеме от същите химикали и ние се надуваме и така. А па това носи болест. Защото ние не сме като пилетата за един месец, нали? Те за един месец ги колат. Затова е добре да попостим малко, защото има голяма сила и в поста. Добре, друг, някаква нужда. Кажи, Пламен. Да кажа, за работа видях в Фантастико и в Калфан видях щъцът. И то не е само общи работници и касиери, но има и други длъжности, които... Може да има и друга работа, да. Това случайно, което видях, може би е и още много места се търсят. Калплан. Брат Христо имаше откровение за Норчето, че трябва да отиде на работа в Калплан. И това откровение, ако от Бога. И добре, други да се изправим и да се молим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че това Божие Слово, дадено на пророците, на апостолите, на евангелистите е дошло и до нас. Благодарим ти, че ти си ни отворил ума и сърцата да можем да разбираме това писание, да се храниме с този небесен хляб, за да закрепваме духовно. Благодарим ти за това предупреждение на апостол Йоан, да внимаваме и да страним от прелъстници, които прелъстяват християните и ги заблуждават с други по-нови, по-модерни учения.
Ние те молиме за тия наши брати и сестри, които вече са се отклонили по нови и модерни учения, да ги стреснеш, да ги събудиш, да се опомнят, да се свестят като блудния син и да се върнат при своя небесен Отец. Господи, ако ние сме се отклонили наляво или налясно, молиме те да ни простиш и да ни изобличаваш, за да не би да се отклониме от Тебе и да се отклониме погибел, както казва в посланието към евреите, ония, които се отклоняват, отклоняват се за погибел, или в песента, мнозина тръгват, но пак се връщат назад. Да не бъдем от тия, които се връщаме, но ни дай сили да устоим до край. За да можем да кажем заедно с апостола: пътя свърших, вярата опазих. Помогни ни да опазим чистата вяра, пълното и чисто Христово учение и Христово Евангелие. Така да го вярваме и така да го проповядваме. Господи, молиме те за тия нужди, които беха представени сега. Молиме те за малкия Теодор. Изцери го, Господи, ако има някаква болка в тялото. Той плаче, защото нещо го боли, но не може да си каже. Смили се за това детенце, Господи. Помилвай го и цели го. Благослови баща му и промисли за най-подходящата работа за него. Господи, да не се преуморява. Моля те, помогни му да си намери тая работа, която да му бъде по сърце. Молиме те, Господи, и за Краси в Белгия. И не само за Краси, но за всички наши сънародници и особено нашите братя, които са в Германия, в Чехия, в Полша, в Словакия, в Сингапур, в Канада. Помагай им, пази ги, помагай им, Господи, в работата да си намират подходяща работа. Също така да се срещат и да се свързват с Твой чада. Свързвай ги да си намират църкви, където да общуват, защото ако спечелят целия свят, а навредят на душите си, нищо няма да ги ползва. Молиме Ти и нас да ни пазиш от увлечение по този свят, по лъжите, измамите, суетата и по лъскавите неща в този свят, но да се държиме здраво за Теб. Господи, смили се за сестра Ваня и за Мариела. Господи, докосни се до нея. Моля Те, дай съвършено здраве. Молиме Те за брат Иван и сестра Мария и децата им, за Господи, особено за Тервел и за тази жена, Дани Боже, която я върти дух на самоубийство и тика Тервел да скачат от балкона и да се самоубиват. Дух на самоубийство напусти дома на брат Иван. В името на Исус махай се от там, враже лукави и човеко убието. Молиме Те, Господи, за работа на тия хора, които се и брат Пламен предложи, и за други нужди, които има, и други сестри, братя, които са безработни. Ти да промислиш за тях. Господи, молиме Те за Йонка, тя обеща преди малко, че ще дойде, но явно закъснява. Ние те молиме Ти да я докоснеш, да я развържиш и да освободиш от тия бесове, които я лъжат и я мамят и я тикат към мисли за самоубийство. Господи, развържи, освободи и цари и дай да намира благоволение над пред началниците. Опази от всеки демон, който я лъжи и мами чрез лъжовни, хитри измами в този живот, се старае да погуби душата й. Благослови брат Георги и децата му, Господи. Моля те, сестра Теменушка, и особено те молиме за Петя. Помогни, Господи, да те приеме, да извика от цялата си душа и всичката си сила, и ти си готов да изцериш всяка болест и всяка немощ. Молиме те за тия брати и сестри, които уповават на лекарства, на билки, а забравят за Тебе, Господи. Моля Те също и за моята сестра Изцерия, дали има или нема диабет, или дявол е внушил сега и тя се страхува от този тих убиец, наречен диабет. Моля Те, развържи, освободи и освободи душата и, Господи, да бъде свободна. Милост, Господи, за брат Иван, като стълб да бъде в неговия дом.
Милост за Панчо, милост за Панталеите, Минушки и Христо. Господи, помилвай ги. Милост, Господи, за уния наши брати и сестри, които пътуват по пътищата, опази ги от пътно-транспортни происшествия. Днес е станало Карай Плевен, страшна катастрофа, 5 души са загинали. Господи, и много са ранени. Моля те, Боже, смили се за българския народ и подари спасително покаяние. Води този народ към покаяние, Господи. Ние се трудиме, проповядва се Словото, но хората са разочаровани и ние те молиме, ако ти не подействаш, нищо не можеш да направим, затова те молиме, Господи. Доведи народа ни до спасително покаяние. Смили се за нас, пази домовете ни от кръци, разбойници, грабители. Господи, слава Тебе, пази живота ни, пази имота ни. Господи, благослови ни, ръководи ни, пази ни, бъди с нас, Господи, слава Тебе. Милост Боже за Твоя народ, милост за роднините ни. Привличай ги, молиме Те, всички наши роднини към себе си, душе святи. Привличай ги, молиме Те, и ги води в подножието на кръста, защото Ти си дете водителя, който водиш децата при Исус. Макар те и да са на 100 години, във вярата може да бъдат бебета. Затова те молиме да ги водиш. Нашите роднини, не взимай, Господи, преди да се е покаял, преди да е повярвал. Моля те и за моята братовчетка Ани, Ана Захариева, Господи, докосни се до нея, защото живота си е пропиляла в тя. Служение там на партията, Господи, смири се за нея. Помилвай я, ти си удължил живота сега, но те моля, душата и спаси, говори на сън в нощно видение. Молиме те за Господи Наско, благослови го там, защото в Германия да има работа, защото без работа е трудно. И Деси я освободи от физическата немощ и болест. Милост за сестра Елия, изцери щитовидната жлеза. Изцери Поли, Господи, щитовидната и жлеза. Изцери Симеонка, щитовидните жлези на тия сестри. Изцери ги, мощен си, силен си, да ги докоснеш, да ги развържеш, да ги освободиш от тия дяволи, които увреждат щитовидните жлези, и оттам идва и немощ, и различни други проблеми и заболявания. Помилвай ни, благослови ни, бъди с нас и в нас, Господи. Сега те молиме, Господи, всяка тайна молитва, ти да я чуеш и в наяве да отговориш. Отново те молиме, Господи, сега да покажеш милост към Снежана и Николай и да ги благословиш и да ги изцериш. Молиме те също за Благослав, за Борислава и Благослав, да ги помилваш, Господи, да бъдат добри ученици. И сега те молиме за всички ученици в България. Пази ги, Господи, помагай им, Господи. Води ги, Господи, да познаят истината. Децата на България да търсят истината и истината ще ги направи свободни. Ето ние прочетахме, че апостол Йоан се радва за синовете на тая госпожа, за децата на тая госпожа, че ходят в истината. И затова те молиме, Господи, помогни ни ние да ходиме в истината, не само да приемем истината, но и да ходиме в тая истина всеки ден. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни в нас, с нас и в домовете ни остани. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята.
Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Ако има нека от откровение, имаш ли? Така, можем седем, ако има нека от откровение, казвам. Значи, за Кратимир, видим един самолет, малък, едномоторен, бял, в гръб се движи по пистата за излитане, да излети в момента. За Красимир молитвите са в небето вече. За духа на катастрофите. Значи виждам един огромен динозавър върви на два крака, защото те върват и на четири, но този върви и на два. И за изцеление на различните болести, когато се моли, значи чувам певец, пее оперна музика. Не знам защо оперна, но така го чувам. Това е фрагмент от опера. Някаква опера. Чувал съм я. А когато се молихме да, с молитвата Отче наш, виждам една икона с нарисувани свети и жена, две малки деца и мъж, обаче не мога да кажа кои. Мисля, че беше в Боянската църква тая. Десислава и кой беше? Царя и двете им деца, но не съм сигурен. Просто я виждам на жълт фон. Те са с ореоли така на главата. И дечицата, и големите хора. Ами, знам какво означава, да ни пази Господ, ние се молим опазени от здравия, да има някои лъжливи. Да се покланяме на това музей, на разни други неща, хората обикалят и се тюкат и вчера гледах големи реклами за перпери, контант, това за тракийците. Нямаме работа там. И ходихме на екскурзия, там Марето ви уреди, да ходиме до Кърджали, там с преспиване. Те ни закараха там на Перперикон. Викаме, това е тракийска, капище тука, къде ни карате тука, ви християни сте. Изконили, това се казва, тая фирма, тя занимава само екскурзии на християни, а не води там на капищата. Трябва да се пазиме от тия неща. Децица, пазете се от идоли. Ами, да завърши, не? Да, кажи, Павел. За песента, песента, деци, сериал Шумаки, ме много пъти синко, мен ми държат песите, като пея. Песите, де са много добре. За това Бог много пъти ми открива. Пей, пей, пей. Пей и слави Бога. Пей. Вид повита, вид разтоварване, вид воюване. Сами, пейте си, може хората да кажат, бе, това не е добре като пема, да казват кой какво си иска. Защото има и още нещо. Който пее, зло не мисли. Мислите му са заети с песента. Нали, нема да се занимава с зло. Аз и пея, аз съм и казвал за дедо Иван от мрамор. Дедо Иван е, как си гнал до 100 години? Сигурно си бил овчар. Не, не Петре. Цял живот пея. Това е тайната на дълголетие. Цял живот си пея. А пък Петър Димков... Тази оперна музика е за да пеят болните повече. Да почнат да пеят. Може да им е трудно болен човек да пее, ама въпреки така, като почне да пее, се ободри. И народа пееше, и аз помня. Казармата, войниците пеят, учениците пеят, хората на полето пеят, жетварки, косачки, не знам какви пеят. Забравила се жетварката и пее. Сега само в евангелските църкви хората пеят. Чули сте други да пеят?
Пеят, ама там на естрадата двама или трима. Народа не пее. Е, ще кажем, ви сега хората са гладни, затова не пеят. Това не е верно. Не са гладни. Все сме по-шишкавени, отколко трябва. Добре, да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството и силата на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ви, с църквите ни, с народа ни и църквата Христова в целия свят от сега и до века. Амин. На бяла стена на орнаментиран кръст. Кръст. С разни орнаменти такива. Но средно голям кръст. Взимайте кръста и се не бойте. Молите. Имате за помазание? Добре. Господи, помазвам тези чорапи в името на Отца, Син и Святия Дух и нека Теодора да ги обуе и да не се страхува да дойде на църква. Моля те, доведи я, Господи, освободи я от този дух на самоубийство. В името на Отца, Син и Святия Дух се помазвам за благословение, за изцеление, за вечен живот. Господи, изцели краката на сестра Емилия. Изцели краката и Господи. Помилвай Исусе, смили се за нея. Слава да бъде името. Амин.